Здравейте и добре дошли във Vlogmas ден 1! Време е да си приведа дома в ред и по-скоро в коледен вид. Днес ще украсяваме елхата, ще украсяваме изобщо хола. Аз всъщност главно в хола украсявам и малко в спалнята. И тази година реших, че няма да купувам нова декорация, защото съм планирала, когато се преместим в нови апартамент, както знаете, си купихме ново жилище, което в момента се ремонтира и което стане готово след няколко месеца, до година със сигурност. И не мислих, че да купувам просто нова декорация сега, защото не знам. Не, че не ми е коледно, ами просто този апартамент вече не е наш, под наем сме и някакси не го обичам толкова много, колкото преди и не съм толкова ентусиазирана да декорирам. Развълнувана съм също с малко, че ще украсяваме коледно, просто защото когато имам коледна украса вкъщи, ми е много по-уютно с лампичките, с елхата, с всичко и наистина ми идва коледното настроение, но миналото година ми беше някакси много по-приятно, защото беше първата ми коледна украса, в първото ми самостоятелно жилище. И да, тази година е малко по-различно. Та обещах си, че няма да купувам коледна украса. Заканих се, че кръка ми няма да стъпи в Джумбо. Искам да ви кажа, че това е така. Не съм ходила в Джумбо. Само, че отидох до кварталните магазинчета за 1 лев и също така до немския център, където има доста коледна украса. И всъщност... И чакайте, че ме заболя ръката вече. Ох, как ще правя влог, но аз не мога да си държа камерата. Идеята ми беше да отида и да намеря едни бели гирлянди, които взех миналата година от един квартален магазин за 1 лев и успях да ги намеря. А така, че взех няколко от тях, но взех и още 2-3 неща, които ще ви покажа след малко. Но сега ще разчиста малко в хола, защото имаме, както виждате, супер много продукти. Аз просто няма къде да държа повече продукти, защото е пълно. Ще разчиста, ще сваля от килера. Ние имаме един такъв килер с едно в тавана. Ще ви го покажа всъщност, защото така не разбирате за какво ви говоря. И не съм фокусирана. Съжалявам, ако във влогмас не съм фокусирана. Камерата, с която снимам нещо и е умрял фокуса. Но сега ще извада коледната декорация и ще започнем да украсяваме, може би първо елхата. Не знам. Ще видим. Хайде! Разчистих цялата козметика и този стол, който имам... От колко време? От почти 2 години. Купих го от Икеа, беше 70 лева, много хубав стол, но Ноа, искам да ви покажа по му причини. Първо като беше бебе му изяде краката, след това като беше малко по-голямо бебе изяде самия стол и той тук се откупча. Но да, време е да си ходи този стол, на негово място ще седи елхата. Малко ми е жално да го изхвърля, защото ми е сантиментален. Даже сама с такси от Икеа съм го носила. До тук. Ча-ча-сто. Друго нещо, което си отива, ето тази играчка, която взехме на котките от Lidl, която е много готина, но те не обръщат внимание и всъщност сетих, че съседката отгоре има коте и сега ще се кача да я питам дали го иска. Ето това ни е тайното килерче. Всъщност е така е кухнята и над нея това е килер, който е по цялата дължина, така на това малко коридорче. И вътре държим супер много неща, много е полезно, само че трудно се вадат неща от него, особено тежки. О, имаме джудже помощник. Здравей, как си? Ще украсяваме ли? Ето я елхата, готова да бъде сглобена. Защото качих се до съседката, дадох играчката, тя е една баба, а има котка и се зарадва много. Така че играчката е отишла при някой и този някой сигурно ще си играе с нея. Гледам, че батерията на камерата ми свършва, което е много-много лошо. Искам да ви оставя някъде да си пусна как запознах с майка ми на телевизора. И да почне да украсявам елхата. И да я сглобявам всъщност. Най-много мраз да слагам лампичките, обаче. Първо трябва да сглоба. Хайде. Ето какво е положението след разопаковане на всички кашони с декорация. Всъщност се чувствам малко, все едно е празник и все едно сега съм си накупила декорация, защото човек забравя малко като с зимните и летните дрехи, когато ги извадите, просто забравяте какво имате. И сега съм щастлива много. Но искам да ви покажа какво ще слагаме на елхата като играчки. Имаме. Ето тези, които миналата година си взех от Калфанти и много ми харесват. Не мога, не знам на какво да ги оприлича и как да ги опиша правилно, но са много готини и доста така големи. Имаме ето това еленче, о, на което му падна връвчицата. Не му е паднала. И то май е от Калфан, то ми е единственото така човеченце. Не човеченце, ами
нещо с личице. Имаме панделки, няколко вида, които и те са от Kaufland. Те тук ще взема да ви покажа една. Те много ми харесаха миналото година как седях върху елхата. Също както и ето тези снежинки, които и те са от Kaufland. Тях вместо да слагам някакво конче и да ги окачвам върху елхата, просто ги забучвах на клонките. Ще ви покажа. Имаме звездата, която е от Jumbo, доколкото си спомням. Ми харесва. Имаме ето тези шишарки, които мисля, че и тях взех от Kaufland. Те са с такива конопчета. И на някои от шишарките обаче конопчетата им паднаха. Останаха ето така без конопчета, но аз пак просто ги мушкам в елхата и ги закрепям някакси. Също така друго нещо, което измислих от тези клонки, които виждате в, на заден план на видата ми. Накъсах малко от тях и ги привързвам към клоните на дръвчето и седи много готино. Имаме всички ето тези топки, които си взех всичките до една от Икея. И също много доволна от тях, защото са с ето такава кукичка. Ето така. И много лесно се окачат. И не трябва да мислите за това да връзват нещо на възел и после да го отвръзвате. На елхата ще сложа и тези зелени гирлянди, за да създам иллюзията, че е малко по-пишна, тъй като тя е леко пършавичка. Имаме и ето тези бели гирлянди. Като минал година също съм минала да си взема. От същия магазин за едно левче съм си взела допълнително, защото помня, че минал година не ми стигаха. Но и днес си взех от същото магазин за едно левче още такива гирлянди, така че имаме доста. И имаме и ето тези лампички, които мисля, че са от Kaufland и са доста. Те са ми най-омразната част от елхата, ако трябва да бъда честна. Но да, сега ще ви сложа някъде и започваме да украсяваме. Snow is falling down. I've been longing for this Christmas. When everyone's around to share this holiday. Yes, it's a time of happiness, a time of joy. But now this year is twice as special, 'cause I'm hoping for us to fall in love in this winter. Елхата е сглобена и клончетата са разлистени максимално. Тази елха е малко пършавичка, но миналата година исках да си взема, не знам дали помните, исках да си взема малко по-висока елха. Защото всъщност имам ето тази, която е мъничка. Взех си от Kaufland и я ползвах за миналогодишното отваряне на коледните календари, просто за декорация зад мен. И мама си взе нова елха и ми предложи старата елха. И това е елха, която мама е украсявала заедно с мен и с Иван и Никол много-много години, така че е доста сантиментална и затова ми се иска да я ползвам още поне една година. До година искам да си взема всъщност от тези елхи, които са с вградено осветление вътре, но за сега тази става. Отдолу, между другото, сложих ето това кръгло пухено нещо, което взех от Jumbo и трябва да го почиста после, защото вече е опадала работата. Но сега ще започна да завръзвам лампичките и ще ви покажа когато са готови. Левчето взех ето тези еленчета за елхата. Не знам, сториха ми се супер сладки. 3,50 за тарички. Като замислите, това може да е малко скъпо. Не, по левче на всяко. Да, и тях ще ги сложим. Това са и гирляндите, които взех. Ето там до Райчо, който е единственото животно, което решава да ми помогне с елхата. Престани да се чистиш малко, помогни, вземи един гирлянд, направи нещо. Изпей една коледна песничка, да дойде на хората коледното настроение. Ехо, това да не е тук публична баня. Стига си се къпал, кажи и здравейте. Добре, не си в настроение. Та-дам, имаме и лампички. С лампички всичко става много по-уютно и красиво, не мислите ли? Тези лампички доста си заслужаваха, защото са много на брой и кабел е доста дълъг. Ето и как изглежда елхата с белите и зелените гирлянди. И сега започваме да слагаме украшенията по нея. Ето и как изглежда елхата напълно завършена, навън вече се стъмни, но елхата е готова. Сега ще ви я покажа и отблизо. Тук тези кабели се чуда как точно може би под килима. Да, под килима ще ги скрия. Умно. Ето тук под елхата имаме тази звезда от Икея
и пликчета и котенце, което иска да се присъедини. Рай, чакай да панем звездата, да покажем как свети. Кружката, която съм сложила в момента, между другото, е супер силна. Искам да я смена с някаква по-мека светлина, но исках да ви покажа просто, че свети. Сега ще изключи, че ме дразни колко е силна светлината. И е такава студена светлина, аз не харесвам, обичам топла като такава жълта светлина. Скрих кабелите обаче в килима успешно. Така, какво да ви покажа, сложих ето тези, изобщо като миналата година, нищо ново, а с изключение на ето тези маничета от магазина за едно левче. Иначе имаме панделки, имаме ето тези от Икея. Ето по този начин слагам звездите. Тук имаме още едно ленче и разбира се върха. Сега ще покажа и другата декорация. Тук съм оставя всъщност този орнамент, той ме от Айко, много си го харесвам. И такъв златен и черен, връзва се с нещата, няма да го махам. По принцип ето този свещник, който ми е от Пепко и той си седи тук, така че не го оставих. Това ленче е от Jumbo от миналата година, може и тази година да го има. Тук горе имаме още един фенер от Пепко и ето тази златна звезда орнамент, която си взех за 3 или 4 лева днес от немския център. Имаме един гирлянд зелен, в който са оплетени лампички, на които трябва да сложа батерии и тях ще ги запаля. Този надпис Home съм си го взимал много давно от Vivre и не знам дали още може да се намери. Но и той по принцип си е тук и сега просто съм го оставила да си седи. Имаме две борчета, едното е от Jumbo, другото е от Ikea, а това е от Kik. Него си го взех за есена декорация. Дали е фокусирано изобщо? Сега е фокусирано. Взех си го за есена декорация, но според мен и за Коледна се връзва чудесно. Ето тук в тази витрина имаме ето тази къщичка, която свети, но и на нея трябва да изема батерии. Тя е от Jumbo, имам такава и голяма, но тя е в спалнята, след малко ще ви покажа. Тук долу сме сложили дядо Коледа, който си взех миналата година. Пак от Jumbo. А, още продължавам да гледам как запознах с Макви. Не знам дали съм само аз, но докато върша нещо, просто трябва да имам нещо на заден фон. Та този дядо Коледа в Айко и в други магазини е супер скъп, по 60-70 лева. Този съм си го взела за 27 лева от Jumbo и е страхотен. Много е готин, имаше и други с червени, такива по-класически костюмчета. Но защото аз искам декорацията да е бяло, златно и сребърно, не искам червено. А, и зелено позволявам да, но не знам. Просто не харесвам в декорацията червено за Коледа. Много ми става шарено, иначе е класика и е красиво. А тук имаме фенер, който е от Икея и тази свещ, която мисля, че е от Jumbo. Никога не съм я палила, но тя е такава Коледна с снежинки. А от тази страна, разбира се, имаме котенце, което е в много добро настроение. Рай! Рай, как си? Добре ли си? Всичко наред ли е? Имаме един поднос, който е от Jumbo. Имаме тази саксия, която по принцип преди си седеше горе на секцията. Тя е от Юск. И имаме ето тези декорации, които всичките са от Jumbo. А, не, глупости, излъгах ви. Е това бялото от магазин за едно левче. Кварталния магазин. Тук на тази маса имаме този голям свещник, който ако не се лъжа е от Kaufland. Не знам, защото горе има шишарка. За него трябва да купя такива малки чайни свещи. Но това е единствената декорация на тази маса. Тук декорацията не е променена. Имаме си тези неща от Jumbo, свещите от Юск. И съм добавила ето тези две борчета. И двете са от Jumbo. Едното е такова бяло голямо. Другото е като... Какъв е този цвят? Не мога да ви кажа, като някакво бежаво. Но и двете блестят, има брокат по тях. И така, така изглежда холът. Сега ще ви заведа в спалнята, където не съм довършила. Искам да сложа една мрежа от лампички така на прозорците. Минат година Иван ми го даде като идея и тази година ще го сложа, малко се поизморих, ако трябва да съм честна. Но след секунда ще ви покажа спалнята. Тук преместих тази лампа, която преди беше в друг край на стаята от Икея. И се чуда как да скрия тези кабели долу. Не съм го измислила още. Айде, котенце, ти ли искаш да ходиш в спалнята? Искаш ли да ти отворя? Трябва да се научиш да си отвориш сам вратите. Така ще ми улесниш живота. Това е което съм сложила в спалнята. Тази кутия всъщност не знам къде да я мръдна, но исках да ви покажа този замък, който е от Jumbo и той свети. Отзад се слагат батериите и за него нямам батерии. И другата декорация ето тук по рафчетата, като не е нищо специално. Ето това фенерче, къщичка, което не съм сигурна откъде е. Мисля, че пак е от Jumbo. Това със сигурност е от Jumbo. Това са ми всичките бижута, които винаги ме мързи да изваждам и винаги хост едни и същи. Тук имаме още едно еленче с една много хубава свеща, която ми е подарък от Мариета на Items, но не съм я палила никога. Да, трябва. Тук горе имаме един надпис Joy, който е от Jumbo. Тези двете
не мога да ви кажа откъде са, между другото, това не помня откъде е, но това е от Пепко. Те по принцип и седа тук. Аз сега съм добавя само това от Jump. И това е декорацията в спалнята. Да, от тук гледката е още по-приятна. Имам да редактирам, но след като редактирам, ще седна, ще си сипа чаша винце и ще наслада на колената си украса. Малко се изморих от украсяване, въпреки че това не е единствено нещо, което съм правила днес. Аз започнах да снимам по обяд днескашния влогмас. Сутринта ходих до една нотариуска, защото имах да свърша работа. След това ходих на пазар, готвих на Джош. След това започнах да снимам. Може би трябваше да снимам и готвенето, и пазара, не знам. Но си бях обещала, че първият ден от влогмас ще е как украсяваме, за да ви стане коледно и на мен да ми стане коледно. И да, със сигурност този влог е кратък, затова нека да го направим дълъг и да си поговорим. За какво си поговорим, затова може би как ще изглежда влогмас, не знам. Не знам дали ще успея да направя 24 видеа. Не искам да обещавам, не защото не мога да го направя, ако реша ще го направя, правила съм го всички години откакто имам канал. Просто тази година, както за мен, предполагам и за много хора, е доста трудна. Имам нужда от почивка, която не знам под каква форма да си взема, не мога още да определя как си почивам аз, защото наистина се наслаждавам на това да снимам видеа и да редактирам видеа. Когато нямам работа, което не си спомням от кога е било, се побърквам. Затова мисля, че влогмас ми е нужен, но не искам да се изперфекционисвам в него. Тоест, в тези влогове ще ме видите много лежерна, няма да виждате супер информация за всяка декорация, която ви показвам, защото преди това, което бих направила, направя графика за всяко еленче, звездичка и всичко, което ви показах, няма смисъл. Казвам ви кое откъде е. Ако имате желание, може да идете да разгледате, да видите дали е налично. Има уебсайт, има магазини на място. Затова тези влогове ще са малко така... Няма да са претупани, защото съм ви питала и вие сте казвали, че не ви пука много за тези надписи, тези ценички и че просто ви е приятно да ме гледате. Затова ще се опитам да се позабавлявам с този влогмас. Може да правим някакви рецепти или има една къщичка, такава gingerbread house, как се казва? Gingerbread? Джинджифилова къщичка. Знаете ги тези къщички, които се строят от бисквити и след това се рисуват с глазура. Никога не съм правила такава къщичка. Всъщност една година с Иван Никола сме снимали видео, което е трагично. Може го изгледате, ако искате, и да се посмеете. Ако всъщност не съм го заключила, защото много видеа с Иван Никола, те са ме помолили да ги заключа и нормално. Срам ги е, той мен ме срам. Ако трябва аз да си заключа видеата в канал, ще трябва да заключа всичко. Но да, може да вземем такава къщичка. Видях, че в Калфан ги има и да се опитаме да построим. Може да направим някакви рецепти, въпреки че аз съм на диета. Щях да погина. Сега изглеждаше, но съм ревала 2 часа. Може да правим някакви рецепти за някакви интересни сладки, някакви неща, които аз не съм правила. Въпреки че съм на диета и не мога да ям, това исках да кажа, преди се задава. Няма да ям, а Джо ще ги дегустира или ще ги дам на Иван Никола и на мама и тате да ги хапват. Малко се притеснявам, самия влогмас да не е голяма скука, защото... Какво ще правя? Аз няма да излизам от къщи, няма къде да ви заведа на някакво интересно място. Заради коронавируса няма как дори да отворят коледните базари в София. Няма да се ръгна по тях. Ние с Джош рядко излизаме, почти никога. Аз излизам да карам колело, но вече е много студено за колело, а и ще ми е трудно да ви взема на колелото, докато карам колело. Но ще гледам да измислям всеки ден нещо интересно да правим. Ще пробваме някакви продукти, ще се гримираме. Да, утре всъщност ще сортираме, искам да ви покажа сега, чакайте малка пауза, ще ви покажа какъв ще е giveaway-а за днешния ден. Чакайте, може би не знаете. Всеки ден по време на влогмас аз раздавам подаръци, всяка една година е било така и тази година ще е така. 24 победителя, всеки ден различни подаръци. Тази година те са изключително много, но не съм имала време да ги сортирам. Една част от холка, която просто не искам да ви показвам, защото ме е срам, са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 плика, огромни пликове. Чакайте, ще ви покажа съвсем малко. Ето там малко се виждат. Това са огромни пликове с козметика от козметични, от коледните календари, от PR пратки, козметика, която съм получавала за да правя видеа за нея, на спонсорство, защото понякога ми пращат не по един, а по 2 продукта. И са много, много неща. Затова утре, може би, в утрешният влог, ще сортираме всички
тези гримове и бяла козметика и мъжка козметика и ще разпределим как да ги раздам 24 дни. Не знам в днешния ден, нека първо да ви го покажа, изчакайте. Така, ето ги нещата за днешния giveaway. Имаме ето този комплект на формар с руш и металическо червило. Имаме пак комплект на формар с 7 лака за ногти. И имаме ето това суфле за тяло на Нивея. Вече това всичко ще отиде при един от вас. Да, както виждате, това са три неща и ми се струва малко малък като giveaway, като гледам колко много продукти имам. Това ми се струва доста скромничък giveaway, така че вероятно ще добавя и още някакви неща към него. Просто трябва да излея всички продукти и да видя колко са така общо и как да ги направя да са 24 и да са горе-долу равни. Бързо включване от бъдещето. В момента снимам Vlogmas ден 2, който ще гледате утре и ще видите всички тези подаръци, giveaway за всичките 24 дни. Но тъй като разпределих и гледах да са по-равно, добавих още неща към днешния giveaway, който ще е не само този комплект на формар, т.е. тези два комплекта на формар и този мус за тяло на Нивея, но също така ще има гъба на The Body Shop за тяло, четка за грим на Essence, хайлайтер на Trended Up, хидратираща маска за коса на Rituals, две червила на NYX, едното е от серията им Lingerie, а другото е Filler Instinct, другото е така по-празнично, едно малко червилце на Essence, балсам за устни на Балея. Още една маска за коса на L'Occitane. Пръстенче с звездичка от коледния календар на H&M. Спирала на Catrice Lashes to Kill Pro. Едно червило от специална лимитирана серия на L'Oreal за Свети Валентин. Класическо червено с малки сърчица под него. Това е всичко. Мисля, че това е влога. Надявам се да ви е бил интересен, надявам се да ви е създал коледно настроение. На мен ми създаде много коледно настроение. Сега ми е много по-уютно и приятно вкъщи и се радвам, че успях да свърша и тази задача, да украса. Заедно с още много други задачи, чакайте да ви покажа моят телефон на какво прилича всъщност. Това ми е листа с задачи, да, за днес. И много от тях са свършени. Успяла съм да ги свърша. Трябваше да направя две снимки и всъщност сега трябва да пратя един отказ от едно видео. Сега ще седна да редактирам най-вероятно това, което гледате и да изпратя този отказ от видео. И след това ще сипа чаша вино, ще хапна и ще гледам как се познах с майка ви. Идеална вечер! Ако това видео ви е харесало, ще се радвам да го харесате. И ако все още не сте се абонирали за канал ми, да се абонирате. Също така натиснете камбанката, за да получавате известия всеки път, когато публикувам видео. Това ще целият този месец. А може да ме посетите и в Instagram, защото и там ще правя игри с награди през целия декември месец, защото сигурно няма да мога да раздам всичко тук. И да, много ви благодаря, че гледахте, целувам ви, прегръщам ви и до скоро!